37 градуса северна широчина, 27 градуса източна дължина. Бодрум, Турция. Крайбрежието на Егейско море. Вие виждате хора, които са започнали живота си в ново измерение. Той се е обърнал на 360 градуса. Това е нов свят, светът на Тиан-Де. А само преди 7 години те не са предполагали, че техните меридиани и паралели ще се пресекат. Преди работех като заместник главен счетоводител в руската железница. Отнасях се негативно към мрежовия маркетинг, защото не съм знаела какво е това MLM. 15 години съм работила в средно образователно училище като учител по математика. Аз дори не съм и предполагала, че всичко ще се промени така. Ще се получи ли или не? Ще последват ли хората младия човек или не? И дали ще се получи изобщо мъж да предлага козметика на пазара? Мен ме вълнуваше един въпрос. Ще мога ли да печеля тук? А какво ще последва? Да се решиш да започнеш нов живот не е лесно, но стана още по-сложно, когато по този път се срещнах с тях. Първите трудности. Когато започнах да се занимавам с мрежовия бизнес в корпорация Тиан-Де, отношението на моите роднини и близки беше негативно. Те не ми го казваха, но аз го усещах. Макар че интуицията ми подсказваше, че се намирам на точното място, в точното време и в точното обкръжение. Много трудно беше да започна с студените контакти, кого изобщо да поканя. Но след известно време, когато минахме обучение при спонсорите си, при правообладателите и бизнес треньорите, това чувство на страх, то постепенно изчезна. Аз съм много благодарна на мъжа си. Той ме потикна да се включа в Тиан-Де, тъй като преминавайки през други мрежови компании, аз бях разочарована. Затова най-важното е да не се предаваме и да не се поддаваме на това мнение, което изказват хората в началото на вашия път. Лесно е да се каже не се предавайте. Впрочем, в компания Тиан-Де има нещо, което убеждава по-добре от всички думи. Аз видях в корпорация Тиан-Де огромна перспектива за развитието си като личност и реализацията си като личност. Първото, което ме привлече, това е качеството на продукта, в който се влюбих, може да се каже мигновенно. У мен се появи желание да града тук бизнес. Задължителен критерий за мен беше обучението, за да не се провежда само за лидерите, но и за обикновените консултанти. Потресаващо ръководство. 5 правообладатели и всеки е готов да те изслуша. Всеки иска да поговори с обикновените дистрибутори. За мен винаги е било важно състоянието на нашата планета. И Тиан-Де е единствената компания, където аз намерих пълно отражение на това, доколко аз се грижа за това и доколко сега ние можем да бъдем полезни за планетата. Маркетинг. Изучавайки го, аз разбрах, че тук може да получиш сериозни резултати. Много ме вдъхновява, че моите партньори, моите дистрибутори, които сега вървят в крак с мен, също получават мерцедеси и също имат много добри чекове. Това е уникален продукт, в който се влюбиха милиони хора. Това е ясно разработена стратегия и написана за няколко години напред. Въобще това е различно отношение към природата и към хората. Бизнесът в Тиан-Де, това са бизнес отношения. Тук отношението към другите формира и отношението към теб самия. И това вдъхновява. Най-важното, това са хората в лицето на правообладателите и лидерския състав. Тук ние не сме конкуриращи се лидери. Тук ние ставаме съюзници, които се обогатяват взаимно. Именно такъв тон са задали нашите великолепни 5 правообладатели. Благодарим ви! Мога да кажа, че компания Тиан-Де, това е моето голямо семейство. И ако сега ги премахна от моя живот и оставя само приходите, които получавам, моят живот ще изгуби драйв, удоволствие и до някъде и смисъл. За да бъдем на върха на успеха, трябва да бъдем на една вълна. Партньори на Тиан-Де открили за себе си море от възможности. Тук аз почнах да печеля повече, отколкото печелех на предишната си работа.
Начинът ми на живота се промени, аз започнах да пътувам по света. Това са повече от 10-15 полета, това е екватор. Сега се намираме в Турция. Ние не почиваме като зеленчуци, само да лежиш на плажа. Тук имаме обучение. Тук израстваме интелектуално. Моят екип е задружен и организиран. Аз промених своя начин на живот. Ние купихме разкошната къща, за която винаги сме мечтали. Днес ние наблюдаваме, че стотици лидери карат своите нови мерцедеси. Малката ми внучка, която е на 4 годинки, когато казва Тианде, тя усеща с цялото си сърце, че това съм аз. Винаги съм мечтала да работя със своите близки и с цялото си семейство. Създай си мечта. Компания за нейното сбъдване сме създали. Имам късмет да бъда в тази компания. Тианде сега, това е моят живот. Това е моето семейство. Аз не се чувствам без нея. Не виждам своя живот без корпорация Тианде. Благодарна съм на Господ, че съм тук.